Това, което аз лично бих предпочел да виждам повече, малко по-аналитични материали, малко повече материали, които се опитват да разглеждат икономиката като цяло и на къде тя върви, а не някакви конкретни бизнес събития. На това всеки да получава, не да търси сред многото това, което му е необходимо, а да получава точно това, което в границите на което са неговите интереси. Вашата телевизия би могла да се специализира в битката срещу икономическия популизъм. Би ми било интересно като изпълнителен директор на авиокомпания да виждам по-често предавания за успели авиокомпании, които оперират до България и не само до България, също в световен мащаб. Това, което в момента бележи ръст и е печелившо, това, което ангажира заетост, това, което ни донася, ако щете, удоволствие.